Какво имаме към момента? Почти две седмици, част от мерките, които въведохме, намаляват броя на заразените, остава почти равен броя на хоспитализираните и за радост оздравелите са повече от заболелите към днешна дата. Повече оздравели вчера, отколкото заразени. В същото време, това е един достатъчен мотив да направим баланса между, на първо место, образование, защото еднакво важни с възрастните хора са и децата. И това, което министър Вълчев казва, никак не е за пренебрегване. Много ни се иска на всички да бъдем прогнозируеми. Много. Няма да говоря с имена и на колеги, и на държави, които, когато затваряха, казаха, че го правят на Коледа да освободят и всички да си карат Коледата и Новата година. Ние винаги сме били честни с хората и затова ден за ден, ако трябва, ще наблюдаваме данните и ще информираме какво да се направи. Всеки един от колегите беше изключително притеснен за това, че този оптимизъм, това желание на всеки един от нас да отиде и да каже, приключва, започва живота от начало, най-оптимистичният вариант е май месец, според председателя на Европейската централна банка, октомври месец може да се говори за отлепяне на икономиката от дъното, за растеж. Единствената държава, която расте брутния и вътрешен продукт, е Китай. Всички останали летат надолу. Това е към днешна дата. Затова, като извод, всеки ден щаба да следи опасността март месец да дойде трета вълна или веднага след втората да ни захлупи третата, е много голяма. И затова ние трябва да бъдем максимално гъвкави. И затова тези мерки се правят и затова графиките показват, че за две седмици разпространението на заразата беше потиснато. Да, не е това, което ни се иска да е приключила, но факт е, че тези мерки даваха резултат. И ще ги приложим и тази седмица. До четвъртък, горе-долу, ще имаме за, не само за София, изобщо като решение какво да правиме, но не забравяйте, че на 21-ви сме обещали за Коледа да оставим хората свободни. Тогава училищата, детските градини, яслите не работят. Коледа е много семейен празник. Да се надяваме и в здравия дух и здравата мисъл на българина, с която той е известен, прагматичността си, че няма да направиме така да се изпозаразиме пак, и в следващите дни да се събере щаба и да ми каже, трябва да затвориме пак.